Винаги, когато става въпрос за феномена НЛО, който най-често се отъждествява с извънземни летателни апарати, хората искат да видят реални доказателства за тяхното съществуване – снимки и видеоматериали. В миналото, преди появата на фотографията, подобни феномени са били изобразявани на картини, иконописи, каменни плочи, скални рисунки и други подобни. В днешно време е много по-лесно да документираш подобно явление. Голяма част от хората по света носят мобилните си телефони, разполагащи с фотокамера, практически денонощно. И наистина в интернет могат да се намерят хиляди снимки и видеоматериали, качени от различни потребители, които твърдят, че са заснели неидентифицирани летящи обекти. В повечето случаи това са кадри с лошо качество, треперещ образ и размазан фокус. Обикновено на нощните кадри се виждат блещукащи, размазани точки, а на дневните някакви бързо преминаващи тъмни или светли обекти. Това до някъде може да се обясни с факта, че никой не очаква и не планува предварително да види нещо подобно. Ако въобще успееш да извадиш камерата преди да е отминало стъписването ти и да хванеш странният обект в кадър, то едва ли имаш време да мислиш за подробности като фокусиране, режим на снимане, стабилен образ и други такива. Все пак сред всички видеоматериали за НЛО, качени в интернет, има и някои с изключително добро качество. Толкова добро на моменти, че буди съмнение за фалшив видеомонтаж. Такива, например, са видеята, качвани от уфолозите от американският сайт Section 51. В това видео съм подбрал някои от най-добрите от тях за първата половина на 2016 година. Това определено са едни от най-качествените кадри на НЛО в световната мрежа. Дали са истински или не, няма как да разберем със сигурност. Оставям вие сами да прецените, след като изгледате следващите кадри. Информацията за времето и мястото на заснемане е според информацията на техния сайт. Това видео е заснето през месец февруари във Франция, в района на крепостта Монсегюр. Този видеоматериал е заснет в Антарктида в района на брега Рупърт през месец март. Тези кадри са заснети през април в района на военната база в САЩ, известна като Зона 51, за която се твърди, че е секретна база за изследване на извънземни летателни апарати и на нови чуждопланетни технологии. Този клип е заснет през месец май от военноморски кораб в Тихия океан в района на Хаваите. Тези кадри са от месец май, а мястото е Батешвар в Индия. Тези кадри са от района на южното крайбрежие на Рамсгейт в Южна Африка. Заснети са през месец май. Този видеоматериал е от Австралия. Заснете през месец юни в района на Кембълтаун.
Тези кадри според сайта са заснети от космическата сонда на НАСА Juno, която се намира в орбита край планетата Юпитер. Това видео е заснето през месец юли от камера, намираща се на борда на руски военен самолет в района на Курск в Русия. Последното видео от тази поредица е от Етиопия. Заснето е през месец юли в района на Лалибела, известен със старинните си камени църкви, издълбани в скалите.